това нещо е каньона Авакас. Авакас каньона, който е недалеч от Пафос в Кипър, недалеч от Корал Бей. Истински каньон с непристъпни зъбери горе. Ето виждате какви са скалите. Въпреки това има хора, които идват. Ето виждате. Ето горе непристъпните скали. Дано в този момент не се случи нещо да падне камък, че ще влезем в най-смелите домашни видеа. Авакас Горч. Каньонът Авакас. Ето тази страна скалите. Това всъщност е най-тесната, най-интересната част. Ходът от тук е някъде около 15 на минути, но интересно, че дори след това горещо лято, което беше в Кипър, тук има доста вода. Ето. Авакас Горч.